Ами с използването на козметиката Дешели кожата ми се чувства много по-увлажнена, освежена, гладка. Когато използвам апарат Лиотон, клетките ми усещам, че работят на пълни обороти и кожата ми се чувства по-освежена и затоплена. Използвам редовно продуктите. Използването на тези продукти е истинско удоволствие. Наистина използват се дълъг период от време. Вече ползвам ги 6 месеца и мисля, че все още имам количество, което мога да ползвам, което е много добре. Надявам се да продължа да подобрявам състоянието на своята кожа и да решили да ме зарадат с много нови продукти.